Здравейте хора, аз съм Галвин Симеонов, а това до мен е Диан 27 и днес ще играем Into the Dead, две приятели. Аз имах поредица и играх в предишния ми канал. Само че малко трябва да намалиш, защото ще се чува много. Не чак толкова много да намалиш, колкото ти знаеш. Дано да ви хареса, защото според мен е доста як, защото е излезнал нов сезон, нали? И това... Това е... Първата беше много яка също, ама тази май е по-як. Аз тук що я започвам? Тази е по-яка, бац, тук има ножки се раздават. Тук има ножки като моята, бац. Аз та панера почнах без да правя клизо, дано да почне история. Почва! Насудете се, прякво гляне само можем да ви кажем. Ето как ще играме. И така се чува. Не трябва да ме точи. Faster than they thought. You should be here. I heard it. Just sit tight, sis. I'm coming back as fast as I can. Mother... Oh, shit! Заглушава сигналка. Ето. И както виждате... Тук взимаме снимки, взимаме неща и... Яка ли е? Дано да ви харес. Взимаме неща и почваме с... Дай само да не е. Ето така тя сме да си сме. Helen! Oh, the truck's wrecked! I'm okay. I'll get to you. Давай! Ние се редуваме, приятели. Така че можете да гледате. Се редуваме? Се редуваме? Мамо, не. Сега без търфа, без пистола. Така. Само трябва да внимаваме. Тук са ти патроните, мац. Да, знам. Тук ти обяснява точно как ги играеш. Обаче дай не намали малко, защото много шумно. Така. Така некои да... Ще е злима, напаст. Чакай малко, баба е вече. Али! Почти го минах. Така. И сега си представи много тенг за пък. Нека да тая пъче ви устрави. Ти си на втория... На втория левел. Че се сбърках вече. Да, на второто ниво, да. Наре, защото се чуя са факта, като духа си. Знам. Айде, под смърти. Ей, как, брат? Е, болни сме, ама нищо. Поне да не усмършим толкова. Като магарите. Или като прасета. По-ще го качим, нали? Да. Та, приятели, ние сме... По-точно аз не знам за Галабин, но аз съм фен, много голям фен на NoTanks и искам някой път така да се запознаем и да си говорим. Аз сега му пиша във Facebook. Той аз съм голям фен също си на Shadow Hex. Чакай, че трябва да отворим сега тук. Натискай, натискай. Аре, баце, какво ти става? Тук пушкато. Дай на Shadow Hex, обаче аз съм по-голям фен на NoTanks. Сгубяваше се. Ето я бе. Ма виж, също по-рано, значи може да си направиш по-рано. Дон. Чакай, стой сега. Къде си ти...
Ето, още ми показва какво трябва да правим. Добре, почни да правим. Ето. Аз съм на фор. Втори. Плеер стон. 960 метра тя трябва да изминем. И сега ще видим какво става, хора. Та... Добре, хора, сега аз играя, така че сега става много по-напечено и дано да ви хареса този клип. Сега в момента не правя клипове, защото чак може би другата седмица или по-другата седмица ще ми пристигна телефона. Много трудно намираме хубави игри за това. Не, по-точно аз нямам телефон. Трябва да си го изчакам. Но ще имаш. Е, да. Да, знам за пушката. Какво става, маняч? Лева, не, браво. Да, знам. Аз тази игра сме игра много. Гръмнията. Какво става, баба, маняч? Гръмни. Не, брат. Дай ги от тия. Става, маняч, брат. Брат. Трябва още натам. Бле. Дава да ви изкефи много хора тази игра. Тя е много прекрасна. Стой малко. А той прескача ли всъщност тази ограда? Да, прескача си. Той прескочи директно. А гледай, от тия будилите. Почти го мина. Дали ще успеш? Ще успеем. Нали? Опа. Това прави? Нищо. Имаш 8 патрон. Джеймс. Чакай са ми. Джеймс, ти Hey, pumpkin. Look, I've just Не, то може да си говори. В смисъл, може да си говори така, да. По-намаленицо, те си го чуят хората. Викар, да. Ето това майката и... Това е жена му и дъщеря му. Сега... Сега е той. Сега е Габин. И ще играем на тази игра, докато можем са. Трябва да видим за графиките, защото аз бях си направил на утре графика, човек. И ми бъгаше толкова много, защото аз на Nokia-та много ми бъгаше. Сеш ли се? А на мен дали ще ми бъга? Не, на тебе. Мисля, че няма да ти бъга, защото това е по... Абе, знаеш, това е малко по... Много по-готи. Така, къде отворя? Еха. Ай, да видим всъщност. Стой са. Давай. Ай. Да, какво става тук? Така. Пистолета става все по-мощен. Да, сега ще го изгреби. Чакай, стой. А в тази игра... Стой. Дай сега за малко. Изчакай. Стой. Рано за тия графики. Окей. Да. Пушката. И пистолета. И двете. Това с енергия. Иди край на мама да не говори.
Через дете изварение. Така. Не, право я разплесках там. Ти какво рамджите, бе? Рамджите. Какво бе тя? А я му искате... Па! Рамджите, не рамджите. Еха! Ну! А, близко? Беше тоя, бе. Един чич. Браво! Ей, куч! Да, да, куч. Сега тук hey, може да се укръсиш. Кому си някой има? Меч! Не. Роки! Роки! Ле. Рекс. Рекс. Сега ти трябва да пустиш. Иди, поможеш така. Не. Чекай. Не така те. Не, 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 не. Без, без сито. Рекс. Какво става питание, че ти как си? Helen, how are you holding up? We're getting there. It's no fortress, but it'll have to do. Have to do. Maggie's freaking out, though. 20 минути вече снимаме. Това е супер. Обаче това трябва да... Окей, I'll try. Не, това ще е супер. I'm no good at this stuff. Тръгваме. И сега ще оправим и графиките. И ще изиграем още една-две игри и ще спираме може би клипа, ще видим. Играме до 20 минути. Добре, значи ще играме до... Добре, значи половин час ще играме. 30 минути. Ще играме 30 минути. Да подобрим играта. Да се раздвижим малко сега. Това е големото, между другото. 60. Мралото. Оп. И графиката сега да оправим. Графиките, настройките. Чакай, само да видим. Исках да видя до къде са левели. Сеш ли? А, тук сега ще ти купуваш за кучето. За кучето. Така. Така. Много напрес. И тук си на маста, значи имаш някакви карти, човек. Представи си, е тук много дълга картата. Виж, човек. Аз лично съм стигнал... Каптер 5 ли е? 6? На финала... Айде, няма да я го разказвам. Каптер 7? До 7 е сезон. А, нивата са. Е... Картите са 7. А ние сме на... Първо. На първата. Ама дай сега да видим за графиките. Ето, това е стройки. И чакай. Изчакай. Уоу. Макс. Така. Медиум. Не, на медиум са слаби. Епли. Комфорт. Аз направих и изчакай. А, на Макс е, на Макс. Сега гледай сега какво... Така. Са на картата отиваш. Че да видим как се влизаш за карта. Е, тука виж, тука. На човек стои... Да, бе, верно. Стой. Не се плана. Сега не сме ли тук? Не, не, на четвърто. Двете, са и кучето включи. И кучето къде? Тук е. Ето. То ще ми помага. Обаче после трябва да намалим графиката, защото
Защото гледам човек как бъгва. Не бъгва. Е, сега ще видиш, че бъгва. А ако не бъгва? Ако не бъгва. Да не бъгва. Да, да не бъгва. Няма на по... Сега съм аз. Ей, да но да не бъгва. Да не бъгва, да но да не бъгва, да но да не бъгва. Сега съм аз. Аз сега ще играя и ще видим сега какво ще стане. Надявам се този клип да ви хареса. Дали бъгва? Не знам. Бъгва. Стой. Стой, стой, изчакай, стой. Изчакай. Как се издигаш сега? Те ще убият се. Не, аз няма да ги ползвам, помежду другото. Така че... То сигурно тук са си графики. Проглашим. Много бъгва. Е, да, бъгва, обаче са трябва да го правим всичко. Не. А си на един метър, не, си на един километър и нещо. Как ще се справиш? Се опитам. Аз се опитам помежду така да оцелея. С красивите бъгове на играта. Какво са? Какво искаш? Не. Аз са плюс. Тап. За тъпата графика. Не убиха. Защото графиката е тъпа. Добре, дай да си я направим на медиум. Да си я направим на медиум, защото... Стой малко да се обърне. Дай съм. Но, хикс. Не, на хайм, много ще ти бъде. На това, ние бехме играли на два дивак. Не, на лоу играхме, обаче на медиум ще е по-хубо. И пак ти е на макс. Не, по-добре е да играме на медиум, защото пак ще бъдваме. Ето виж, просто. Дай на медиум, по-добре да играем, че няма да ти бъдва толкова много. На медиум. Така, епли. Конфром. Сега е много по... Малко по-хубаво. Слаба графиката. Не. Малко по-хубаво, защото лова е хубава. Медиум е така, сега по-хубаво от лова. Сещи се. Взял си. Аз съм го взял. Беше лоша идея да го правим на макс. Хей, защо не кръстихме кучето макс? Защото може би Рекс е много по-хубо от макс. Дали ще бъгва пак? Не знам, може би не. Ето, доде се оправи сега. Не, нещо стана, почва. Значи на медиум ти бъде.
Е, добре, брат, тая игра, що са и създали тия графика като бъде? Не трябваше да пипаме просто. Да, шо? Какво стана? Не знам. Защо бе? Защо трябваше да ти пипам графика? Не нищо по-силно, правим пак много. Остават ти още 500 метра. Ще се справя. Брива е гадина така. Е, то кучето. Няма да умре споко. 22 минути. И сигурно не сме се чули. Не, чули сме се. Това не да го видиш, че още малко ще го видиш. Няма да си правим графиката. Как ще я направим сега? Не. Кво бе? Трябваше да оправим графиката. Май сега ще спечеля пушката. Не, няма да я спечелиш. Дава ти нарушиш така игра с нея. Я тут не знаю, кого стало, мужик. Сейчас вижу. Да. Сейчас вижу. Не, не все. Сега ще направим нормална графика. Е, колко още да я правим графика? Е, на лол ще го направим. На първата си. И да си играем на карта. 17 кило.
Пару график тут. Уоу. Ап. Конфром. Ха? А. Блин. Мап. Next. Добре, приятели, сега съм аз. И след тази игра спираме клипа. Не знам дали ще ви хареса. Дарма да е така, ако ви хареса, можете да оставите по един лайк. И се абонирайте. Ако искате. Некой стреля. Абе, стане бълго. Е, що те на лоу, нормално е. Какво правиш, бе, изчакай, още не си стигал до там. Не си се стресал. Добре, куче, защо ти не искаш? По дяволите. А? Добре, защо просто ги отминаваш, човек? Не мога да му се сърдиш. Не знам какво трябва да направя. Къде ти е кучето? На его. Се е горшил два за е. Със два горшил. А, давай, давай. Много далеч убиеш. Не знам. James? James, are you there? They're getting through. I'm not sure we can hold out. I hope you're all... Dad? Helen! Dad! Ма той има още хора, сигурно. What's happening? И той ще ги спасява. What's going on? Та добре, хора, това беше всичко. Аз надяваме се клипа да ви хареса, ако е така, ударете по един лайк и се абонирайте. Ако не е така, можете да дизлайкнете видеото. И ако пък ви хареса, можете да коментирате долу в коментарите. Да коментирате. И ще качам още клипове за вас. Абонирайте се за мен, моля ви. Та това беше от нас. Довиждаме. Така, добре, и си, такова е. Довиждане, хора.